Победата идва с бустрат. Добър ден, уважаеми зрители! Здравейте, приятели на волейбола! Продължават преките предавания на българската национална телевизия от финалите на Европейското първенство в Турция. Втори ден на груповата фаза. Втори ден, в който България излиза срещу Италия за нашите момчета. След успеха вчера с 3-2 срещу Сърбия. Това е втори матч. Докато италианците във вчерашния първи ден на турнира почиваха, така че за тях това е дебют, старт, така да се каже, на европейското първенство. Италианците, добре познати на приятелите на волейбола в България, е една страна, която в последните 15 години неизменно е между най-добрите в Европа и света. Е една страна, която диктува волейболната мода. Не напразно петима от треньорите на 16-те отбора в Турция са италианци, но пък за сметка на това нашият отбор е съставен от играчи, голяма част от които са звезди именно на италианското първенство, а някои те първа ще го покоряват. И така, какво предлага Силвано Пранди за начало на този двобой? Никаква промяна от това, което видяхме вчера. Владо Николов с номер 11, Матей Казински с 6, Христо Цветанов с 2, Тошко Алексиев с номер 15, Виктор Йосифов с номер 12, либеро Теодор Салпаров и Андрей Жеков на сервис. Италия с номер 7, Михал Лашко с номер 15, Емануеле Бира Рели с номер 18, Матея Чернич с 5 номер, най-опитният Валерио Вермилио с номер 11, Кристиано Савани и либеро с номер 4, Лорис Мания. Това са избраниците на старши треньора Андрея Анастази. Първа точка за отбора на Италия реализира е Михал Лашко. Натурализиран е Михал Лашко, поляк по рождение, с италиански паспорт, висок 202 см на 28 години. Неудобното при него е, че атакува с лявата ръка, иначе е играч на италианския, както се казва, Верона. Сега да видим какво ще направят италианците. Успяха да отразят тази топка. Възможност и аут. Високо-високо над блокадата беше тази атака на играча с номер 11. Кристиан Савани. Сега шанс за италианците. Подвумиха се Теди Салпаров и Тошко Алексиев, кой да играе с тази отскочила от блокадата топка. В крайна сметка точка за Азурите. Лашко. Ето го сега на вашите екрани. На загрявката показа, че има много силен сервис. Опита се сега да отрази тази топка в защита. Чернич не успя. Атаката на Тошко Алексиев бе много добре насочена. Равенство 2-2. Виктор Йосифов. Вчера дебютантът на европейското първенство Виктор Йосифов направи показно на сърбите. Атака през центъра. Атаката бе на Андрея Сала. Матей Казински много добре познава Андрея Сала, защото те са съотборници в Тренто. Иначе той е един от опитните играчи на 31 години. Висок 202 см. Въобще като погледнем отбора на Италия, виждаме едно съчетание от опит в лицето на Вермилио и Чезола, който е на скамейката. Това от една страна, а от друга много играчи, които получават своя шанс от Андрея Анастази. Човекът, който преди 2 години триумфира на европейски връх, но тогава като треньор на Испания. Владо Николов, равенство 3-3. Бърз сервис на Владо. Вермилио, топка за Лашко. Възможно за нашите. Тошко Алексиев и през блокадата на Вермилио. 4-3 за България. Точно това трябва да правят нашите момчета. Атаката да бъде насочена, когато Вермилио е
при мрежата над него, защото Валерио Вермилио е висок 190 см, но е на 33 години. Така че всичко това има значение. Сега да видим какво ще последва. Топката остава в игра. Възможност за Владо Николов. Италианците се защитават. Няма да могат да организират атака. А, виждате и какво се случи. Матея Черник в желанието си да хитрува. Сам се оплете с топката в мрежата. 5-3. 5-3 за България. На трибуните отново мощна българска гитка. Сега след този сервис на Владо Николов, топка за Чернич. Владо Николов. И 6-3. Страхотно начало за нашите момчета. Браво, браво. 6-3 и вероятно ще има прекъсване при опита си да стигне до топката. Савани свали рекламните пана, които са зад полето на италианците. Резултатът е 6-3. Сега може би ще има малко забавяне на играта. Бела Хобор, първият съдия на двубоя, погледна, видя, че няма никаква опасност за играчите и даде сигнал Владо Николов да изпълни сервис. За съжаление, нашия капитан сгреши. 4-6 с номер 17 Андрея Сала. Помощник на Бела Хобор в този матч е Франк Гартхоф от Германия. А Сала успя да запише точка 5-6. Казах, че по трибуните има мощна българска гитка. Тук и цялото ръководство на Българската федерация по волейбол, заедно с консула на България в Истанбул, Петър Фратев. На 6. Едно надиграване на мрежата, в което нашите оказаха по-хитри. 7-5. 7-5, прощавайте. Две точки е предината на нашите момчета. Ето виждате тази пусната топка с скорост обаче от Матей Казински, която отклони от блокадата на италианците. И 7-5 за България. Този път опитът на Лашко да търси пръстите на Матей Казински не доведе до успех за италианеца. Напротив, много добре затвори правата външната страна на Матей, бе обърната към полето и видяхте как нашите записаха 8 точка от блокада. 8-5 за България. 3 точки преднина. Първо техническо прекъсване. Ето го, Андрея Анастази на вашите екрани. Човекът, който пое Италия преди Олимпиадата в Пекин. За съжаление, на тази Олимпиада италианците бяха, може би, с един от най-слабите си отбори, но в сблъсъка с България успяха да стигнат до победа. Между прочим, недолюбва, струва ми се, Анастази българите, защото в Пекин един от най-добрите, бих казал, дори най-силният играч на Италия бе Христо Златанов, но той така и не го използва. В крайна сметка Христо, знаете, показа на Анастази, че може би много над неговите избраници като класа, защото през миналия сезон бе в основата на спечелването на титлата в Италия. 8-5 за България. Тошко Алексев. Много силен матч на целия ни отбор вчера. Тошко Алексиев се отчете с 16 точки. Много висок коефициент на ефективност в атака и посрещане и на Тошко. А ако погледна цифрите, ще видите, че феноменално игра Матей Казински. С 18 точки завърши Матей, но забележете, в посрещането Матей беше с 76%. С 59% перфектно посрещане и 60% 65. Добро. Христо Цветанов. Докато се усетят италианците, топката вече беше забита. Знаете, че Христо притежава
изключително бърза ръка. Най-веднъж съм казвал, че може би има най-бързата атака Христо. Тогава, когато се намират добре с Андрей Жеков, няма шанс за съперника. 9 на 6 за България. Сега проблеми за италианците. Матей Казински. Този път обаче тройната блокада на италианците успя да намери добро противодействие срещу тази технична атака на Матей Казински. 7 на 9. Матея Чернич. 31 годишен е Чернич. 192 см. Един от опитните в отбора на Италия. Притежава много добро посрещане. И именно за това е и в шестицата на Анастази. Топка от тази атака на Лашко. 8 на 9. Италианците много добре познават играта на Матей Казийски, на Владо Николов. Две от големите фигури в италианското първенство. Отново Чернич. Лашко. 9 на 9. Много е неудобен с тази лява ръка. Михаил Лашко. Вчера Италия и Чехия, двата отбора, които заедно с България и Сърбия са в група D на финалите на Европейското първенство. Та Италия и Чехия почиваха вчера, така че за италианците, както вече казах, днешният матч е дебют на това първенство. Жеков. Чиста атака на Кристиан Савани. Не много високи Савани, 194 см, но с доста опит на 28 години. Точно сега е в силата си. Емануеле Бирареви. Отново Лашко. И отново успех. Отново успех за италианците. Много високо намира топката, не е сваля. А и самият той е тежък като физика. Така че и удара му е много силен. 11 на 10 вече за Италия. С номер 15. Сервис за дзурите изпълни Бирарели. Сега аут и 12 на 10. Прекъсване поискано от Силвано Пранди. Явно добре са наблюдавали нашата игра италианците вчера, защото виждаме как смениха изпълнението на сервис. Почнаха с агресивен начален удар, сега преминаха на флоп. Оттам Андрей Жеков има проблеми, защото топката не е много добре насочена в последните минути към него и отиваме към трудни отигравания. Това даде възможност на италианците не само да изравнят, след като изоставаха с 3 точки, но сега да поведат и с 2, 12 на 10. Сервис отново за азурите с номер 15. Бирарели. 28 годишен е Бирарели. Висок 200 см, играч на Тренто. Йосифов и 11 на 12. Сега да видим какво дано да няма нищо сериозно. На никому не пожелаваме. По време на голямо първенство, на матч, да получи контузия. Виждам, че на земята е италианец. Това е с номер 17, Андрея Сала. Точно така. 31 годишния играч на Тренто. Да видим дали ще може да продължи. Струва ми се, че ще се наложи смяна. Стъпи на криво.
Франческо Фортунато се появява, висок 201 см, 32 годишен, играч на Куньо, добре познат на Владо Николов и на Силвано Пранди, защото знаете, че Силвано Пранди бе треньор на Куньо до миналия сезон, от този вече на Модена, а Владо Николов игра десна блокада на Виктор Йосифов и 12 на 12. Продължава впечатляващото си присъствие Виктор Йосифов. Вчера затвори много усти, които по един и друг начин изказваха съмнение за неговото място в националният отбор. Сега продължава да защитава блестящо присъствието си. Ал, 13 на 13. Не знам дали ще може да издържи цял матч Лашко, така както започна. Казах ви, че той е доста едър. Едва ли ще може да бъде толкова свеж. Топка за Лашко. Отново по блокадата. 14 на 13 за Италия. Единственият в отбора на Италия, който е над 100 кг. На 13. Добър сервис. Изпълни Савани. Още на загрявката правеше впечатление, че е много концентриран Кристиан Савани. 27 годишен играч на Перуджа. Отново той. Сега обаче свали много топката и 14 на 15. Владо Николов. Ето го в едър план. Кристиан Савани. На 14, две точки преди нас за Италия при второто техническо прекъсване. Не само, че изравниха резултата италианците, но показват, че нямат никакво намерение да изглеждат претеснени след вчерашната чудесна победа на България срещу Сърбия с 3 на 2. 16 на 14. Първи гейм на матча, който следим пряко от зала ECH в Истанбул. Матч втори за българския, първи за италианския от групата, в която са още отборите на Сърбия и Чехия. За момент зърнахте и трибуните. Една сериозна, както казах, българска група с доста шалове, знамена. От другата страна, пък в официалната ложа, Данчо Лазаров и ръководството на Българската федерация по волейбол, заедно с българския консул Петър Фратев, който и вчера, и днес е неизменно на трибуните. Край на това техническо прекъсване, 16 на 14. Две точки в повече за Италия Фортунато. На 14. Много добро бе началото на нашите в първия гейм. Сега обаче италианците взеха инициативата. На 17. Технично отигравай на Христо Цветанов. Като цяло италианците разчитат на тактически сервис, атакуват с него Тошко Алексиев, Матей Казийски, опитват се да ги извадят от атака.
точно на Матей Казински по блокадата и 16-та точка за България. 16-17. Една от малкото неудобни топки, която получи Матей от Андрей. Нямаше височина в края, но пък видяхте как Матей помогна на Жекова в този случай. Технично по блокадата и само точка в повече за Италия. Тошко Алексеев. Този път отиграване на Бирарели. Капитана Валерио Вермилио. С 240 мача в националния отбор. Аут. 17-18. Ето, че и най-опитните могат да грешат. При това от елементарна ситуация. Но, както вече си говорихме, италианците търсят да затруднят нашите с тактически сервис. Там, където е Виктор Йосифов, трудно минава топка и в този случай, видяхте, италианците трябваше да се примерят с блокадата. 18-18 и прекъсване поискано от Андреа Анастази. Едно от най-големите имена на Италия през 80-те години. А ето, че камерата няма как да пропусне колоритната българска гицка. Веднага след това поглед и към нашата скамейка. 18-18. Може би трябва да ви кажа, че във вчерашните последни мачове тук в ECH Холандия победи след 2 часа и 40 минути Финландия с 3-2, а в Измир Германия надигра домакина Турция със същия резултат. Сега 18-18. Топка за Лашко. Малко припряно действаше Владо Николов. Иначе добре си свърши работата блокадата. 19-18. Матея Чернич. Другият с много опит. 165 мача за националния отбор има Чернич. Владо Николов и този път никакви надежди за италианците. 19-19. Заложи се на пътя на топката Лорис Мания. Либерото на дзурите, но нищо друго не му остана, освен да докосне топката и това беше всичко. Андрей Жеков, 19-19. Лашко. Този път Матей се опита да го финтира. Почти успя, защото му затвори правата. Все пак успех за Михал Лашко. Блокаут. Бирарели. 20-19 за Италия. Ето, че и Фортуна така помага на нашия отбор в тази ситуация. Шанс за Владо Николов и за България. Равенство 22-22. Матей Казински. Аут. 21-20. Да видим какъв ще бъде отговора на Лашко. Смяна в отбора на Италия с номер 14. Драган Травица на мястото на Валери Вермилио. Травица е висок 197 см и влиза при мрежа с задача за блокада да помогне на италианците. Лашко. И 2-20. Не рискува с силен сервис Лашко, но пък успя добре да го пласира, затрудни посрещането ни и оттам успяха да омекотят топката и да организират успешна контраигра. Италианците 22-20.
и в вчерашния матч с Сърбия. Играчът, който най-много ни тормози, е диагонала на разпитателя. Вчера това беше Иван Милкович. Завърши с 35 точки суперзвездата на Сърбия, но в крайна сметка отбора му загуби с 2-3 от България. Сега човекът, който ни създава най-много проблеми, е Михал Лашко. 28 годишния, висок 202 см. Лашко, когато сега ще видите в близък план, защото ще изпълнява сервис. Ето го. Топката е аут. 21-22. Добра комбинация на Андрей с Матей. Пайп от зона 6. Виктор Йосифов. Топка за Лашко. На 22 отново. Невероятната ръка на Христо Цветанов матира защитата на италианците. Още веднъж на повторението ще видите тази пусната топка, спасяването на дворите и невероятната, ето тази атака. Топката без забита във втория метър. Йосифов, 22-22. Много добро изпълнение в атака на Кристиан Савани. Смяна в отбора на Италия. Свежа кръв. Чезола, едно от големите имена на Азурите. Алберто Чезола на 32 години. Сега да видим какво ще направи Савани. Тежък е неговия сервис. Дали ще рискува? И отново Христо Цветанов. Христо Цветанов днес, както и вчера, между другото, с невероятни изпълнения при тези скоростни атаки с Андрей Жеков. 23-23. Владо Николов. Чакаме тежката дума на капитана. Ето това, което очаквахме, че се случва. 24-23. Точка след сервиса на Владо. 24-23 за България. Сега прекъсване за отбора на Италия. Андрея Анастази ще се опита да внесе малко спокойствие след тази точка в края на гейма. 24-23. България с възможност да затвори този гейм. Край на 30-та секунди. Отново Владо Николов. 24-23. Пълна смяна в отбора на Италия. Връща се Валерио Вермилио. Излиза Травица. Владо Николов. Шанс, невероятен шанс. Успяхме да изградим добра блокада срещу атаката на Лашко, но ето при тази контратака вторият опит на италианците доведе до успех. Черниш бе човекът, изравнил при 24-24, а с 13 номер Фортунато. Жеков може да благодари на Лашко. Перфектна контра му подаде. Перфектна контра подаде диагонала на Италия за Андрей Жеков. Там
Нашият разпитал се изхвърли мощно и завърши тази топка. Виждате, по-великолепен начин. 25 на 24. Тодор Алексиев. Отново невероятно спасяване. Владо Николов. И това е 26 на 24. Гейм за България. 26 на 24. 1 на 0 за България срещу Италия. Гейм, който продължи повече от 25 минути. Гейм, в който италианците, след като бяха догонващи, излязаха напред в резултата. В крайна сметка всичко завърши добре за нашите, защото те показаха отново, както и вчера, воля, характер, желание. 26 на 24 за България, 1 на 0. Споделих в началото на коментара си с вас, че отбора на Италия е едно от големите имена в европейски и световния волейбол в последните 20 години. Възхода всъщност на Италия започна именно от европейското първенство през 89-та в Стокхолм, когато спечелиха първото място, и от тогава до 2009-та италианците имат 6 европейски титли, 2 сребърни отличия и 2 бронзови. На последното първенство в Москва и Санкт-Петербург през 2007 останаха на 6-то място. Но каквото и да си говорим, Италия си е Италия, страната, в която се играе изключителен клубен волейбол, страната, която продължава да бъде в този спорт модната икона, бих казал. А по трибуните феновете на българският отбор са щастливи, защото спечелихме трудно, но заслужено този първи гейм. 26 на 24 за България. За момент зърнахте и двамата рефери. Първият съдия, да припомним, е Бела Ховор, една от най-големите имена на волейболното съдийство, а негов помощник германеца Франк Гартхоф. В днешната програма, след двобоя Италия и България, на полето ще излязат Холандия и Естония. Вчера Естония загуби с 1 на 3 от Русия, но победата на Холандия с 3 на 2 срещу Финландия прави този матч много интересен. Естествено, нас той ни вълнува по-скоро с оглед на отборите, които евентуално ще попаднат в нашия поток след мачовете в групата, защото знаете какъв е регламента. Отборите от двете групи, които играят тук в Истанбул, след изиграване на срещите в групите, ще останат 6, т.е. по 3 от всяка група, последният класирал се в групата, ще се отпътува с зачитане на резултатите, естествено, от тези предварителни групи, като всеки един от групата ще играе с всеки един от другата. В крайна сметка, първият и вторият в потока ще продължат за финалната четворка в Измир, а класиралите се от трето до шесто място ще си стегнат куфарите и ще отпътуват. 1 на 0 за България, начало на втори гейм. Сервис за Италия. С номер 18 Матея Чернич. И това е 1 на 0 за България. Първа точка за нашите след грешката на Чернич. Топката се спря от мрежата. Андрей Жеков. Страхотен матч изнесе вчера Андрей и днес продължава да бъде изключително стабилен. Късмет за италианците. Топката докосна антената.
Една на една. Точно 30 минути продължи първият гейм. В него, като погледнем статистиката, ще видим, че Тошко Алексиев е с 50% ефективност на атаката. Владо Николов с 36, а Матей Казийски с 60. 2-1 за България. Ето го сега Матей Казийски. От 5 атаки 3 точки е постигнал Матей в първия гейм. Успех за Савани. Лашко, 2-2. Да погледнем какво показва статистиката за Лашко. 62% ефективност на атаката. Тошко Алексиев и отново великолепно решение на Андрей Жеков. Перфектна топка за Тошко Алексиев, а там над блокадата, високо над капитана на италианците Валерио Вермилио, успя да забие топката Алексиев. 3-2 за България. Виктор Йосифов. Три. Продължават добре да се защитават италианците, но онова, което си говорихме за първия гейм, сега се потвърждава и от цифрите. 13 топки е получил за атака Лашко. 8 от тях е завършил с точки. Иначе 3 има Савани и по 2 Бирарели и Чернич. Топка за Чернич. Аут. Иначе отново Андрей Жеков се справи блестящо в ситуацията. Малко повече прецизност му трябваше на Владо Николов. 4-3 за Италия. Савани. И отново видяхте какво феноменално изпълнение на Андрей Жеков. Перфектно, перфектно изпълнение. Феноменално бих казал на Андрей Жеков и ще го повторя. Ще има повторение на тази ситуация. Страхотно. 4-4. Браво на Андрей. Браво, разбира се, и на Владо Николов за атаката. На 4 за България. В тези ситуации на италианците, особено на четворките, които са по-нисички, не им остава нищо друго, освен да виждат как топката се връща в тяхното поле. От време на време успяват да я спасяват, но в повечето случаи нашата блокада е безпощадна. 5-4 за България. Владо Николов. Пет на пет. Вчера Владо завърши с 23 точки в матча с Сърбия. Много голяма тежест пада върху него, но така е на този пост. В най-трудните моменти топката се насочва именно към диагонала. Шест на пет. Ето какво значи и да имаш поглед, и да имаш техника. Тодор Алексиев, великолепно пусната топка зад тройната блокада. 6-5 за България. Алексиев. Шест на шест. Продължават нашите да бъдат много агресивни при сервис. Ще има и такива грешки. За сега обаче
Не можем да бъдем недоволни. Вермилио. Седем на шест за Италия. Предварително се бяха нагласили италианците. А и Матей без затруднен от посрещането. Точно за това и не игра с сила. Сега вече всичко си идва на място. По пръстите, по дланите бих казал на Лашко. 7 на 7. Блокаут. Христо Цветанов. Високо над блокадата. Опитът за игра с пръстите на Жеков на Лашко не даде резултат. Или по-скоро даде резултат, но той е за нас, защото топката е аут. 8 на 7. Аут. 8 на 7. Техническо прекъсване при точка в повече за България. Първо в този втори гейм, да припомним, първият безпечелен от нас ще с 26 на 24. И още един поглед към статистиката. 56% перфектно посрещане в първия гейм за Матей Казински, 75% за Теди Салфаров, 43% за Тошко Алексиев. Ето къде е и разковничето на великолепната игра на нашите нападатели. Тук няма как да не кажем, че Андрей Жеков продължава да бъде наистина като компютър в вчерашния матч игра блестящо, а днес продължава по същия начин. Христо Цветанов. 8 на 7 за България. Какво е отъдил Бела Ховор. Видял е нарушение на правилата, защото топката е минала зад антената. Иначе Андрей отново показа страхотно чувство и скорост. 8 на 8. Йосифов. 9 на 8 за България. Откритието на Силвано Пранди на българския национален отбор е Виктор Йосифов. Андрей Жеков. Девет на девет. Преди малко от студиото в София Сенко Симов ми подсказа, че Михал Лашко, както се води натурализирания поляк, може би в Италия го наричат Ласко, но не е толкова фатално дали е Ласко или Лашко. Вярно, че играе добре Михал. 10 на 9. Малка неразбория в организацията на нашата атака. Или по-скоро секунди невнимание. И ето, че италианците повеждат с точка. 10 на 9. На 10. Отново блокадата ли на място.
И тук, тук виждате каква фантастична блокада прави Виктор Елсифов. Буквално с такава скорост се върна топката в главата на Савани, че след това италианецът се ядосва на своите, но 11 на 10 вече за България ми подсказват, че в матча Гърция и Испания, който се играе в Измир и е първи за деня, гърците печелят с 25 на 23 в първия гейм. Матей Казински. Аут. Топката е над блокадата, но за съжаление не е докосва. 12 на 11 за Италия. На 11. Прекъсване поискано от Силвано Бранди. Много добре води матча Силвано. Ядоса се на последните две точки на италианците. Има защо. На прекъсването. Сервис ще изпълнят отново италианците. Михал Ласко. Отново топка за него. И 14 на 11. Много силна серия на Ласко. Той изпълнява сервиса, а тежките му удари затрудняват нашето посрещане. Сега от 12 на 14. Йосифов. Савани, 15 на 12. Две добри възможности пропуснахме при това разиграване. В крайна сметка италианците го спечелиха 15 на 12. Почват с добре познати номера италианците. Забавят темпото, да се разправят с съдиите, да искат проверка на нареждането. Явно, че темпото, което наложиха нашите, не ги удовлетворява. Сега се опитват да накъсат играта. Савани. 16 на 12. Говорихме си, че Савани и в първия гейм показа, че сервиса му в никакъв случай не е за подценяване и тогава успя да запише една точка от начален удар. А в атака е 50%. За разлика от Чернич. Той е с два пъти по-добри показатели. Така че повече внимание към играча с номер 11, Кристиан Савани. 16 на 12 за Италия.
край на това техническо прекъсване. Второ във втория гейм. Савани. От тук нататък. Италианците ще продължат да рискуват. Прави го Савани с този сервис. Контри и 17 на 12. Не много висок. 194 см е Савани. Смяна с 10-ти номер. Валентин Братоев на мястото на Тодор Алексиев. Силвано Пранди също се опитва с тези смели да накъса играта. Успя до някъде. Греши Савани. 13 на 14. Владо Николов. Аут. 18 на 13. Направиха добра разлика италианците. Сега имат възможност да играят дори над границата на риска. Могат да си го позволят тези 5 точки преднина. Дават спокойствие. Четиринайсет на 18. Много, много резултатен е Христо Цветанов. Валентин Братоев. Също дебютант на европейско първенство. Топката ще бъде за нас. Греши Чернич. Топката до косна антената. 15 на 18. На следващия сезон Валю Братоев също ще играе в Италия. Най-после и Ласко сбърка. Прекъсване поискано от Анастази. Още веднъж да ви кажа и групите в Измир, Турция, Германия, Франция, Полша, Испания, Гърция, Словакия, Словения. Тук в Истанбул, Русия, Финландия, Естония, Холандия и нашата вече добре позната България, Сърбия, Италия и Чехия. 16 на 18. Валентин Братоев. Аплодисменти за Андрей Жеков. Можеше да стигне до тази топка в последния момент, обаче видя, че може да се спъне или по-скоро да се бъсне в рекламните пана и оттам дойде тази неточност в играта с топката. Все пак само две точки в повече за Италия, след като в един момент разликата беше скочила на 5. 17 на 19. Христо Цветанов. Топката е аут. Топката е аут. Няма никакво съмнение. Втора грешка на Ласко. 18 на 19. Не може всеки ден да е велик ден. Той направи такива чудеса до този момент в матча. Беше време да сбърка малко. Двайсет на 18.
е риска Матей да търси завършек на атаката. Не успя да се изтегли. Остана под топката и оттам прекалено много е свали. 20 на 18 за Италия. Матей Казински по пръстите на Ласко. 19 на 20. Браво, браво отново на Андрей Жеков. Наистина се намира в страхотна форма Андрей. Чернич, топка за Савани. Казински, 20 на 20. Ето какво значи класа. Браво на Валио Братоев, браво на Андрей Жеков за защитата, а Матей Казински показа феноменален поглед в тази ситуация. Вижте къде свали топката във втория метър по остри диагонал. 20 на 20 Андрей Жеков. Чернич. Ласко. 21 на 20. Е, така му беше лесно този път. Почти без блокада завърши тази атака Ласко. Бирарели. 21 на 20. Страхотни изпълнения на Матей Казински и отново едно голямо браво за Андрей Жеков, който коригира тази неточно посрещната топка. Матей Казински, 21 на 21. Топка за Ласко. 22 на 21 за България. Валио Братоев с първа успешна блокада. 22 на 21 прекъсване поискано от италианския треньорски щаб. Андреа Анастази отново започва да нервничи. Точка в повече за България. 22 на 21. Трибуните попритикнаха. Естествено, в очакване. Така беше и в първия гейм. 26 на 24 завърши той за нашите момчета. Сега, след като изоставахме в един момент с 5 точки, в края на гейма отново излизаме напред. 22 на 21 за България. На 21, а в прегръдките на нашите момчета е Матей Казински. Успя да пробие либерото Лорис Мания. Матей Казински с този сервис. 23 на 21. Андрея Анастази вече нервно потрепва с крак. Защо му трябваше сега на Матей това изпълнение? Може би само той може да отговори, но каквото е станало, станало. 22 на 23. Сервис за Италия. Ласко. Прекъсване е поискано от Силвано Пранди. 22 на 23. Операторите и режисьора на предаването се опитват да ни предлагат и различни гледни точки от залата. Зърнахте преди момент едно красиво българско момиче. А иначе, преди това имаше друг фрагмент, в който, как се казва, всеки прави онова, което го интересува. Девойка, която дълго-дълго си реше косата, без да поглежда към онова, което се случва на полето. Но нас ни интересува точно това пък. България води с 23 на 22 срещу Италия във втория гейм. Сервис за Дзурите. Ласко. Топката е аут. 24 на 22.
Ето, че сме само на точка от втория гейм. Виктор Йосифов ще изпълнява. Начален удар за България. 24 на 22. И България побежда срещу Италия с 2 на 0. 25 на 22 във втория гейм. След 26 на 24, сега 25 на 22 и 2 на 0 срещу Италия. Още по-стойностен е този гейм, защото бяхме догонващи. Италианците имаха предина от 5 точки. Успяхме не само да ги застигнем, но в крайна сметка да завършим с 3 точки повече от тях. 25 на 22, 2 на 0 за България. Време за реклама. Връщаме се отново в зала Абди Пикчи. България води срещу Италия с 2 на 0 гейма в матча, който следим пряко. 2 на 0 след 26 на 24 и 25 на 22. 25 минути продължи вторият гейм. Гейм, в който в един момент бяхме изоставащи с 5 точки. В крайна сметка финиширахме с 3 повече от дурите. Какво говорят цифрите? Тошко Алексиев остана с 33% и може би това принуди в един момент 33% ефективност в атака. Това принуди в един момент Силвано Пранди да вкара в игра Валентин Братноев, който се включи много ефективно. Иначе Матей Казински е с 50% атака. Владо Николов е с малко по-малко. Много добър матч продължават да правят двамата ни централни, Христо Цветанов и Виктор Йосифов. Всеки момент ще започне третия гейм. В този гейм виждам, че Силвано Пранди залага на Валентин Братоев в стартовата шестица. Останалица Владо Николов, Андрей Жеков, Виктор Йосифов, Христо Цветанов, Матей Казински и либеро Теди Салпаров. Теди Салпаров, който изигра невероятен матч вчера. Днес продължава да бъде много стабилен. Ето го сега пък Андрея Анастази. Има доста да гледа по записките си. Андрей Жеков. Топката е аут. Аут след тази атака на Савани. 1 на 0 за България. Иначе Вермилю успя да остави Савани на разкъсан блок в огромното си желание. Италианците сега вероятно може да търсят да играят вече в банк, но това пък може да бъде и в наш плюс. Андрей Жеков. Ново Савани. Този път блок аут. 1 на 1. Много висок бе коефициента на ефективност на Савани в първия гейм. Във втория той падна на 38. Същото се отнася и за Ласко. От 13 топки, които му бяха вдигнати във втория гейм, Ласко завърши успешно 5, докато Савани от 8 само 3. Адо Николов сам срещу Вермилю. Все едно, че нямаше блокада. 2 на 1 за България. Естествено, перфектно. Перфектно виждане и водене на матча до този момент от Андрей Жеков. 2 на 1 за България, Матей Казински. Савани. След феноменална защита на нашите по блокадата 3 на 1. Виждам, че с номер 9 в полето на Италия се появи и Матео Мартино. Именно Мартино бе човекът, на който залагаше в Пекин Андрея Анастази, пренебрегвайки Христо Златанов. Вермилю.
2 на 3. Тео Мартино е 22 годишен играч на Мачерата. Блокаут на Владо Николов. 4 на 2. Не е задължително винаги да се играе с сила. Перфектно, перфектно. Нашите работят и с тези технични удари по блокадата. 4 на 2 за България. Виктор Йотифов. На 2. Мартино в капана на Христо Цветанов. Казах ви, че и Виктор Йотифов, и Христо, както вчера, така и днес, изключително стабилни и на блокада, и в отиграванията на атаките през центъра. Йотифов, 5 на 2 за България. Тео Мартино. Шест на три. Да видим какво искат италианците. И сега двамата капитани бяха привикани от Бела Хобор. Няма да се двоуми много и унгареца. Показва и на Владо Николов, и на Валерио Вермилио, че няма да позволи реплики от страна на играчите. Топката ще бъде за нас след великолепната атака отново на Христо Цветанов. 6 на 3. 6 на 3 за България. Владо Николов на сервис. Поуспокоиха се страстите. 2 на 0 за България в геймовете. 3 точки в повече в този трети. Валентин Братоев. 4 на 6. Не успя да се засили. Навря се под топката. Казвам на волейболен език. И срещу тройната блокада. Нямаше как да намери пролука. Пирарели. Лашко. Пет на шест. Изстрадаха тази точка италианците, но се потрудиха доста за нея. Няколко добри спасявания, за да се стигне до тази мрежа при блокадата. Седем на пет. Матираща е тази атака днес за италианците. Атаката, която Андрей прави с Христо Цветанов. Ето още веднъж. Чудесно, чудесно взаимодействие на Андрей с Христо Цветанов. Валио Братоев. Малко късмет трябваше. Не посмяха да атакуват със сила италианците. Може би и това им помогна в случая. Ласко. Осем на шест. Ето как Андрей и Христо Цветанов продължават да си правят каквото искат на мрежата, а италианците така и не намират вариант да се справят на блокада. 8 на 6 за България. Две точки в повече. Техническо прекъсване първо в третия гейм. Може би си спомнете, че в началото на коментара ви разказах, че вчера целият италиански отбор стоеше зад гърба ми на коментаторския пулт и общо взето така с насмешка и с артистични жестове демонстрираха онова, което правеха нашите.
Вярно, това беше в мача някъде до третия гейм. След това се изнизаха, но сега при 2 на 0 за България и 8 на 6 виждаме доста различни физиономии от страна на италианците. Виждате и какво е настроението пък сред българската гидка. Няма и как да е друго. 8 на 6 за България. 2 на 0 са геймовете в наша полза. Кристиан Савани. Това е девета точка за България. Говорихме си, че италианците стават все по-нервни. Това естествено ще увеличи брака в техните действия. Андрей Жеков. 9 на 7 за България. Подволмиха се Теди Салпаров и Андрей, кой да играе с тази топка. Много технично беше пусната тя от италианския нападател. 8 на 9. Фортунато. Десет на 8. Йосиф в блокадата. Запазва се разликата, ама тъй Казийски ще има възможност. След изпълнението на сервис да увеличи тази разлика. Девет на 10. Малко повече прецизност и можехме наистина да направим разликата 3 точки. За сега тя остава една с възможност. Ето, след тази атака на Казийски, отново да стане 2. Точно така. 11 на 9. Йосифов. Дванайсет на 9. Няма никакво съмнение. Топката е в полето. Каквото и да жестикулират италианците, знаете, че те иначе обичат така да бъдат много артистични. Топката и точката са за България. Йосифов. Сега нова възможност. 13 на 9. Два страхотни сервиса на Виктор Йосифов и разликата скочи на 4 точки. Отново Виктор Йосифов. Вчера си говорихме с президента на Черноморе Баск, Краси Илиев, който е тук с гидка и които естествено болеят за всичко това, което прави и показва Виктор Йосифов, защото в последните 3 години той получи шанс да бъде забелязан за националния отбор, именно след като играеше с екипа на Черноморе Баск. Так Краси Илиев не криеше огромната си радост от факта, че Виктор Йосифов е намерил място в основната шестица и се представя по такъв блестящ начин, естествено. И всички ние се присъединяваме към това, защото Виктор наистина заслужава суперлативите, които казваме за него. 13 на 9 за България. Виктор Йосифов. Този път аут.
Мартино. Четиринайсет на десет. Валио Братоев показва добра техника. Италианците му оставиха чиста посока, правата, но мнозина от тези момчета, които са на полето, вероятно въобще не знаят, че всъщност маята на италианския волейбол е българска и някъде през 70-те години именно българите бяха тези, които научиха италианците на големия волейбол. Като започнем с Георги Чолов, минем през Митко Златанов, Димитър Каров, Данчо Ангелов. Митко Тодоров и още десетки имена, защото в един момент в Италия играеха повече от 40 българи. Аут! Аут, но сега Бела Хобров показва, че има блокада. Странно решение, след като топката беше на метър от него и той много добре видя, че самия Ласко се очудва на това решение на Бела Хобор. 12 на 14. Ето вижте реакцията след атаката на Ласко. Много, много високо над блокадата премина топката. На 12. Валентин Братоев. Невероятно спасява една Теди Салпаров. Браво, Теди! Възможност сега за 16-та точка. Казински. Тук обаче нямаше височина тази топка. Жалко. Жалко. Търсеше пролуката между блокадата. Матей успяха Фортунато и Ласко да се съберат на блокадата. А сега, ето колко елегантно, Матей прави 16 на 13 резултата и второ техническо прекъсване. Още веднъж с тази топка като за учебник. Великолепно, великолепно играят нашите. Естествено, в такива мачове, когато играе с най-големите в Европа и света, няма как да не се допускат и грешки, но това всичкото е в рамките на нормалното. България води срещу Италия с 2 на 0 и 16 на 13 в третия гейм. Не припомним отделните. 26 на 24 първи, 25 на 22 във втория. Сега 16 на 13. Последни опити за надъхване в лагера на италианците. От тук нататък те нямат какво да губят. Два гейма бяха надиграни от нашите и с майсторство, и с отборен дух и характер. Сега единственото, което могат да направят дзурите, е да заиграят в банк. 16 на 13. Христо Цветанов. Савани. Намери много добре топката. На 16. Сега след тази атака ще има и кораж да натисне сервиса. Ще може ли обаче да го вкара? Последния го сбърка. Сега точка 15 на 16. Късване за България. Савани ще остане на сервис.
30 секунди за Силвано Пранди. Няма никакво съмнение на повторението. Добре се вижда перфектно изпълнение на сервис от Савани. Топката не само, че се заби на линията, но и беше в конфликтната зона между Тенис Алпаров и Валю Братоев. Вероятно сега отново ще насочи там. Няма да рискува Савани да търси Вите, а по-скоро ще търси центъра на полето. Този път обаче аут. 17 на 15. Андрей Жеков. Аут. 16 на 17. Говорихме си, че не можем да се сърдим. Всъщност за Андрей това е първият сгрешен сервис въобще в турнира. Вчера изпълни 23 без да сбърка нито един. Ласко. Аут! 18 на 16. Е, не може и всичко да се получава при италианците. Да спасяват трудни топки, а след това и от такава ситуация, след като не може да се засили Ласко, да намери полето. Така че 18 на 16. Матей Казински, смяна. Умората си каза думата. Ласко ще излезе да си почине малко, а на негово място с трети номер Мауро Гавото. Мартино. 17 на 18. Влезлият Мауро Гавото е висок 201 см. Играч на Монтихиари. Вермилио. Владо Николов. 19 на 17. Една точица ни трябва, за да увеличим разликата на 3. Тогава ще бъде още по-претеснено за италианците. Сега и двата отбора печелят подаванията на съперника. Виктор Йотифов. И шанс. Шанс за италианците, за Матео Мартино. 18 на 19. Мартино. Успяха да спасят топката. Ние обаче имаме възможност за контратака. И тук Христо Цветанов. 20 на 18. 20 на 18. Владо Николов. Понякога и късметът е необходим. Едно на 18. Нищо не може да спре Матей, когато има височина топката и може да се засили. 21 на 18. Тройна блокада опитаха да направят италианците. Успяха да се съберат, но това не им помогна. По блокадата 21 на 18. Чезола се появява на полето с номер 8 на мястото на Савани. Тенис Алпаров отново фантастичен в защита. Чезола. Две последователни атаки на Чезола. 19 на 21. Последен штурм на италианците. Бирарели.
22 на 19. Няма как, няма как. При този резултат 2 на 0 за България. 21 на 19 беше. Няма как ръката да не се удърве. Точно това се случи и с Бирарели. А от 22 на 19. Валио Братоев. На 22. Гавото. Мауро Гавото. Още една смяна. Играта ще напусне Вермилио с номер 14 Драган Травица. Гавото на сервис. 20 на 22. И 3 на 20. Две последователни грешки на италианците от сервис. Случва се точно това, което очаквахме. Започнаха да грешат прекалено много италианците. Остава само ние да ги довършим. 23 на 20. Христо Цветанов. Една разпиляна точка и сигурен съм топка и сигурен съм, че блокадата ни ще стори останалото. Гавото. 21 на 23. Чезола. Годишен е Чезола. Има много добър сервис. Но дали е готов сега при този резултат? Не, не рискува. 22 на 23. Успешна блокада. Първа, може би, срещу атаката на Йосифов на италианците. И прекъсване поискано от Силвано Франди. Напрежението от полето се пренесе и по трибуните. В очакване са феновете на българския тим. Сигурен съм и всички вие, уважаеми зрители пред телевизионните екрани. А виждам сега, че Гърция поднася изненадата, след като побеждава Испания с 3 на 0 в Измир. 22 на 23. Чизола. Трети гейм в матча, който следим пряко от Истанбул, от зала Абдия Бикчи. България води на Италия с 2 на 0 гейма. Алберто Чизола. И тук Матеи слага край на това разиграване. 24 на 22. Страхотно се изхвърли Матеи с много мощ. Ето още веднъж. И колкото и да се постараха италианците да се заложат на пътя на топката, така и не успяха да я спасят. Прекъсване за Италия. След което Андрей Жеков ще има правото да изпълни сервис. 24 на 22. Край на секундите. 30 секунди за Анастази. Андрей Жеков. 24 на 22. Първа възможност за край на матча. Чизола. Топка за Гавото. И това е край. Фантастична блокада. Фантастична блокада на Матей Казински. И 3 на 0 за България. 25 на 22. 25 на 22 в третия гейм. 3 на 0. И втора победа за нашите момчета след 3 на 2 срещу Сърбия. Днес 3 на 0, италианците са на колене. 26 на 24, 25 на 22 и 25 на 22. Онова, което си пожелахме преди старта на първенството, ето че започва да се случва. България тръгва фантастично на този шампионат на Стария континент. Вчера успяхме да победим с дух, воля и майсторство Сърбия. Днес
поставихме на колене Италия. 3-0 срещу един от фаворитите, един от отборите, които тръгваха за медал на това първенство. България вече с 2 победи от 2 мача, а сега аплодисменти от публиката към играчите и от играчите към публиката. Разбира се, аплодисменти за Силвано Пранди и неговият екип, аплодисменти за всички момчета от националният отбор, за тези фантастични хора, които пропътуваха от България до Истанбул, за да подкрепят своите любимци и сега заедно изживяват радостта от тази фантастична българска победа. 3-0 срещу Италия, още веднъж 26-24, 25-22 и 25-22. Продължават празниците на българския волейбол в Истанбул. Утре нашите момчета ще почиват, а след това ще играем срещу Чехия. Матчът е на 6 от 20 часа и ще може отново да го проследите по българската национална телевизия. Благодаря ви, че бяхме заедно. За вас коментира Сашо Йовков. Отново честито и до нови срещи!